Вие гледате Клуб Нюз Десертът. А ние продължаваме с материал за добрия вкус, елегантността и изискания блясък. Да се насладим заедно на новината на седмицата. Теодора Духовникова, Евгения Живкова, Ива Екимова и Мариан Кюрпанов. Това са най-елегантните българи за 2013 година в конкурса БГ Модна икона на Академията за мода с председател професор Любомир Стойков. Новите носители на приза БГ Модна икона за 2013 година бяха избрани след онлайн гласуване и от експертна комисия на Академията за мода, включваща 40 водещи модни и лайфстайл журналисти. Основните критерии за избор на най-елегантните българи са изискан вкус, модерен стил, безупречна култура и професионален успех. Професор Любомир Стойков, председател на Академията за мода, сподели: резултатите от гласуването за БГ Модна икона 2013 година показват, че сред лидерите на вкуса и стила у нас най-често са представители на киното, театъра, модата и журналистиката. Мисля, че тяхното влияние ще расте и в бъдеще. За първи път Академията за мода връчва награда и на най-добре облечения дизайнер, в случая Евгения Живкова. С този акт искаме да подчертаем колко е важно модните творци не само с произведенията си, но и със своя личен стил да бъдат добър пример за елегантност и естетика. Церемонията по връчването на наградите и гала-спектакълът с модни дефилета ще се състоят на 17 декември. Високият приз за елегантност и стил БГ Модна икона се връчва за пета поредна година. Сред досегашните носители на това високо отличие са Диана Любенова, Цветелина Бориславова, Юлиана Дончева, Димитър Бербатов и Миро за 2009 година. Гала Владимир Карамазов, Елена Петрова, Калин Врачански и Валентина Войкова за 2010 година. Деница Атанасова Гергова, Васко Василев, Мария Илиева, Евгения Калканджиева и Владимир Ампов Графа за 2011 година. И Лили Иванова, Александра Раева, Анелия, Орлин Павлов и доктор Ангел Енчев за 2012 година. За нас е удоволствие професор Любомир Стойков да бъде тук при нас. Благодарим ви много за тази чест. Мога ли да ви наричам професоре? Някак си така ми е. С удоволствие. Освен това симпатията е взаимна, така че... Много благодарим. Специално заради вас се постарахме да изглеждаме малко ретро. Надяваме се да... Дали сме успели, вие ще кажете. С помощта на София Борисова до модните икони. Ами веднага ще ви кажа. Значи, твоята рокля е в стил "Ела с мен в пещерата", а твоята в стил "Вземи ме на луната". Айде да ходим на луната. Това е с усмивка, но на телата е изключително модерна. Още повече, че тук виждам микс комбинация на класическа висша мода, български градски стил, така че прекрасни сте. Много сте хубави и чаровни. Много благодарим. С помощта на София Борисова няма как да не признаем. Така, ние чухме във видеото критериите за това да бъдеш модна икона. Какви са вашите лични критерии? Понякога те разминават ли се с всеобщото мнение или по-скоро това на журналистите? Не мога да кажа, че винаги крайната класация е съвпадала с моя избор, но ние сме 40 души. Това са водещи имена в лайфстайл и модната журналистика, така че трябва да се уважава мнението на колегите. При всички случаи аз съм доволен, че има и радостен, че има такъв конкурс, тъй като това помага да се преодоляват пошлостта, кича, ширещата се безвкусица. Като цяло, все пак, постоянно сме заобиколени от хора, които не държат на външността си, а пък нашата награда е не само за красиво облечени хора, тя и за професионализъм, за висока култура, за безупречен стил. Точно така. А как един човек с добър вкус и стил на обличане може да се превърне в модна икона? Кое е това, което прави вече човекът модна икона? Въпросът е много хубав и веднага бих казал, че не всеки добре облечен може да е модна икона. Напротив, обратното. Много малко от хората, които принципно са елегантни, облечени много актуално, са икони. За да бъдеш модна икона, освен на този безупречен стил, трябва да имаш специална харизма, да оказваш влияние върху много хора, да си пример за подражание, да бъдеш полезен на културата, на общественото развитие и пак ще кажа да бъдеш образец, пример, особено за новите генерации. Ето защо модната икона по принцип е съчетание от красота, очарование, елегантност
и изключително силно въздействие, емоционално, интелектуално, използваш това човешко. Това Точно значи ли, така. че трудно едно 20-годишно момиче може да стане модна икона? Вие казахте, че трябва да дава и пример на околните. Значи и да имаме шанс след години да стане модна. И по-скоро, по-възрастна. Ами да се замислим, Битълс кога стават икони? И модните са на 19 години, примерно, Значи или на 20. има шанс. Има шанс, но все пак опита се опит. А човек ражда ли се с този усет към добрия вкус, към модата, към красивото, или това нещо се придобива с годините? Как е според вас? Мислил съм много по този въпрос. Според мен, отчасти тези неща са вродени. Особено вие, жените, се раждате с едно висше образование по естетика и добър вкус. Но модата, отношението към стила и към елегантността се култивират от средата, от времето, от самовзискателността. Всеки човек, ако положи усилие, това е въпрос на културна, естетска дисциплина, може да бъде адекватен с облеклото си на ситуациите, на очакванията. Много е важно. Се и учи всичко това. Да, това е въпрос на натрупване. А трябва ли да следваме модните тенденции сляпо? Малко риторичен въпрос в моите уши това, но сигурно има хора, на които не им е ясно. В никакъв случай, тъй като ключовата дума тук е индивидуалност и отново свещената дума вкус и въпрос вече на находчивост, проява на комбинативност, за да можеш да бъдеш едновременно красив, обаятелен, да се чувстваш удобно, практично и в същото време да не изглеждаш като човек от 60-те и 50-те години, освен ако това не е стил винтидж или пък умишлено търсено ретро. Така, ние правим една рубрика, която се казва Моден гаф. Смятате ли, че понякога съвсем неволно човек може да стане жертва на моден гаф? Или понякога си е абсолютно проява на лош вкус? Модният гаф по принцип е една много голяма тема. Преди това, ако ми позволите обаче две думи само да кажа за модните успехи през изминалата година. И които са ви направили с най-голямо впечатление. Добре, значи с кое да започна? Кажете с събитията и въобще всички модни неща, които са ви направили впечатление тази година. От българска страна и българските дизайнери Мариела Гимишева, която получи голяма международна награда, направи перформанс и workshop в Питсбърг. Светослав Колчагов, който лансира своя нов лейбъл, както се казва, в България и по света. Асистента на Вивиан Уествуд, стилист Капанов, който получи златна игла и това е първият случай, когато коафьор получава най-голямата награда за мода на Академията за мода. София Борисова, която се погрижила за вашата външност днес, тя пък получи 2 златни игли, което също е нещо уникално в 2 категории. И колко е прекрасно, че всички тези хора са присъствали и в нашия ефир, в нашето предаване през годината и нашите зрители ги познават. Точно така, да не забравим Иван Донев, също много талантлив българин, който в Рим спечели награда за висша мода, ако не се лъжа, за най-добър моден дизайнер в света. И за финал само да кажете, бихте ли простили неволен моден гаф на някоя звезда? Бих простил, мога да кажа, например, те са безброй модните гафове, но примерно Антония Петрова по време на ревюта на Жени Живкова, дюшето и се смъкна. Но се случва, на всички се случва. Се гърдите, трябва да ви кажа веднага, за мен, че това не беше неестетично. Даже си мислих дали не е търсен ефект. И друг един моден гаф на световни звезди, да не ги наричаме икони, това са Джастин Бибър и Дейвид Бекъм, които започнаха да носят сандали с чорапи, джапанки с чорапи. Благодаря ви, професор. За съжаление, толкова ни беше приятно, че времето пак неусетно изтече. Ние благодарим и на вас, драги зрители, за това, че започнахте неделния си ден с нас. Надяваме се да сме ви развеселили поне малко и да сме ви били и полезни. Приятна неделна сутрин!